капитан, господа пътници, имам чест да ви обявя, че този параход се намират на него български въстанници, на които имам чест да бъда войвода. В цената на нашия добитък и на нашите земеделски сечива, в цената на големи усилия и с пожертвуване на нашите блага, най-после с цената на всичко, що е най-скъпо на този свят, ние си доставихме това, което ни беше необходимо, за да се притечем на помощ на нашите възстанали братя, които се сражават тъй храбро под българския лъв за свободата и независимостта на нашето скъпо отечество България. И в единия, и в другия случай нашият глас за бой е следният. Да живее България! Да живее Франц Йосиф! Да живее граф Андраши! Да живее християнска Европа! Да живее България! Екипажа и пътниците на парахода няма да окажат съпротива на вашата воля и ще окажат пълно съдействие. Имате моята капитанска дума. Тук се слуша моята воля! Аз съм капитан! Да живее България! Свобода, човешки правдини, напред, напред, напред да вървим, доста сме строени, стига да търпим. Напред, напред, напред да вървим, доста сме строени, стига да търпим. Доста сме жнежали, доста сме вредни. Здравейте, походници! Участници в страни! За България! Напред, напред да вървим, доста сме строени, стига да търпим. Ни богатство, безтемени пари, но искаме свобода, човешки правдини. Безтемени богатство, безтемени пари, но искаме свобода, човешки правдини. Напред, напред, напред да вървим, доста сме строели, стига да търпим. Напред, напред, напред да вървим, доста сме строени, стига да търпим. Заеми позиция! Зареди оръжието! Христо Ботйов е единствения, пред името на когото майка България постави думата гений. Това може би е прекалено строго спрямо другите синове на родината. За 13 века под това небе са се родили десетки личности, чиято гениалност е вън от всяко съмнение. И несправедливо ще бъде да ги отминаваме, но по отношение на Христо Ботйов тази оценка безспорно е справедлива и точна. Уважаеми Ботеви поклонници, достойно за уважение е вашето решение да преминете по историческия път от Козлодуйския бряг до връх Околчица във Врачанския Балкан. Път на размисъл върху ценностите, завещани от поета и революционер.
Хареса ли ви днешния спектакъл? Да. А предполагам, че ви зареди с много положителни емоции. Да. За това ще си позволя да ви прочита, мили момчета и момичета, това, което австрийският капитан Дагобер Еглендер в свое послание е описал във връзка с впечатленията, които у него е оставил самия Христо Ботев. Във времето на нашето пътуване до Козлодуй, Ботев показваше във всички свои действия твърда енергия и позорливост. Той тичаше и бързаше насам-натам израдецки, навсякъде насърчаваше и поддържаше някои съвършенно млади момчета. Той милваше едни като деца с двете си ръце по лицето, други прегръщаше, после им говореше силни и високи думи, насърчаваше ги, като посочваше често с ръката си към българската земя и синьото слънчево небе. Ние като военни хора поговорихме си на ухото помежду си, че този човек знае и разбира как да вдъхва сила и кураж на слабите и неопитните. Вярвам, че ви беше интересно това, което прочетох. Земята ни при Козлодуй трепти, когато чуе корабна сирена. Пред нейните отворени врати, дори и Ботев пада на колена. Дори и той, с хайдушкия си ръст, поклон направи ниско на земята. Свещена да е българската пръст, целуната от любовта му свята. Участвам за 22 път и просто то ми тръпка по-точно на мене и наближи ли времето за похода, вече няма свъртане на място, така да се изразя. А чувството Ботев да води похода? Ботев, да, вече това е голям стимул за всички нас, особено за младите. Какво е чувството Ботев да води похода? По-интересно е за всички от отрядите, от походниците, по-интересно е. Колко души сте от Айтос? Общо целия лагер сме 39 човека. А какво е чувството Ботев да е сред вас на похода? За първа година, когато аз съм тук, Ботев е заедно с нас. Настроението на всички е доста приповдигнато и всички очакваме с нетърпение по-нататък какво ще се случи. За коя година сте на похода? За първа година и съм много щастлив, че участвам в 69-ти национален туристически поход. За първия година ли си на похода? Да. Какво е чувството да бъдеш на похода начало с Христо Ботев? Много добро. Радваш ли се? Да. Много подходящо е тук да цитираме няколко стиха от творбата на Борислав Геронтиев Матеев Геран. Мига от водата в Герана по-тих, от който прокапва познатия стих. Жетварка от ней да припява глупак, ще да загине и той е юнак. И всичко,
отечество, чест, свобода е горест, удавена в глътка вода. Христо Ботев, да знаете, че е бил отличен ездач. И от Козлодуй до Милин камък се е движил на бял кон. Това е втория обект, който остана по пътя на Ботев, освен Матеевия, Геран и Ботев Ханче. Тук е бил той на храна, тук е вечера, тук отпочина, тук са събрали нашите близки с 10-12 волски коли, направили са мост, преминали през Огоста, четата, за да не се намокрят. Без Ботев за къде сме? Това е възпитанието, това възпитава народа в защита и обичта към родината си, иначе как? Няма да имаме такива достойни граждани. А както той млад отива си залага живота, за остава семейството, за да загине за защита на родината си е дал. Ние на това трябва да нисък поклони, да не се изправяме просто. Скоро ще да извикат 200 гърла. Да живее България! Чувствата, които изпълват душата ми, ме правят като лев. Аз съм трогнат от любовта и преданността на своите другари. Нашата девиза е юначество и великодушие. Сега е времето да покажем своите способности и своя патриотизъм. За първ път ли сте на похода? Да, за първи път тази година. Как ви се струва? Какво е чувството? Ами много е приятно, много е позитивно, има страхотни хора. Това е баба Мара от Петрич. На 80 години те поздравява Ботев. Това е нашата гордост. Че когато има жени на 80 и над 80 години, които когато видят войводата, в очите им сълзите напират. Това значи, че България, която е имало, не е умряла. Благодаря ви. Да живее България. Да живее. Во веки веков. Ние сме вдъхновени от Христо Ботев и искаме да минем през това, което той е минал, за да разберем един вид какво е чувството.
направим да стане во веки веков за всички поколения наши. Скъпи момчета и момичета, искам да ви споделя нещо относно репликата, която Ботев казва: Борован спи и вечно ще спи. Но то не се отнася, според мен, само за село Борован, а за това, че българина не е бил така готов да се взриви, да изригне и да тръгне за свободата си. Няма селище в България, което след това, за освобождаването на нашето отечество, да е дало толкова много жертви свидни, както село Борован. И за това не случайно, ако погледнем паметника, ще видим, че паметника от всякъде е изписан и имената са сбити и изгъстени, за да могат да се хванат всичките уния, които са дали живота си за майка България. Защото в Балкана има един спомен, има едно име, що вечно живей и в нашата история като легенда грей. Едно име ново, голямо, антично, като Термопили славно, безгранично, що отговор дава и снива срамот и на клеветата струшава зубът. Знаме да развие
хвърля и е патрахиля. Харамия се главява Разпоп Сава Катрафилов. Скита някъде из Влашко, да събира вяра и през сълзи дави в чашка мъка по България. Но от хъш немил, недраг, Сава Поп, комита, и на Козлодуйски бряг слиза с Ботевата свита. Мъжка клетва са се врекли тези момчурляци, на свобода се обрекли 200-те юнаци. Но останали без гроб Ботев и дружината, Байрактар, войвода Поп, гроб им станала родината. Времето върви след тях, търси лъвските им знаци, ръси звездния им прах по скали и по орляци. Мила ми Венето, Димитре и Иванке, простете ми, че аз не казах къде отивам. Любовта, която имам към вас, ме накара да направя това. Отиваме далеч и вие ще да плачете, а вашите сълзи са много скъпи за мене. Ако умра, то знай, че после отечеството си съм обичал най-много тебе. Затова гледай Иванка и помни любящия теб Христа. Целувката първа при Дунав, сгряла всяко градче и селце, до куршума последен, целунал на поета доброто сърце. Има ботевска вечна пътека, има ботевска свята следа, 100 години, а сякаш в 100 века ти вървиш по нея свобода. Вие живи, след него родени, по хайдушки, орлови места, намерете я. Тя е свещена, все нагоре изкачва се тя. И вървете с протегнати длани към върха от зората огрян. Там е Ботев, стои на Балкана, по-голям от самия Балкан. Стани,
Стани юнак балкански, от сън дълбок се събуди. Срещу тирана отомански, ти българите победи. Срещу тирана отомански, ти българите победи. На Ботевата чета в щаба съветник имало Давид, цял Голият да побеждава, според библейския мит. Не знаел чета как се води, но чуждите езици знаел. На европейските народи и капитана на Радецки смаял. Защото знаел чуждите езици, но своя майчин говор не забравил. И като всички родни мъченици, за себе си друг изход не оставил. Да си развием знамената, да светне нашата земя, да си прославим имената, да ги навражи племена, да си прославим имената, да ги навражи племена. Моето участие е скромно. Аз само 35 години успявам да ръководя този туристически поход с всичките въжделения, които са възникнали от началото до край. Аз съм бил съпричастник. Децата искат да видят автентичния Ботев, искат да му се порадват, искат да са близо до него, да му зададат въпроси като присъствие на похода. Да. Когато сега и вашето присъствие в похода, бъдете сигурни, че още повече сме дигнали настроението в децата. Да внушим на тези деца този гениален подвиг, който Ботев е извършил. Ние сега вървим 7 дни, а той е вървел 3 дни. Но извървяваме пътя с достоинство при тези условия, които сме създали ние. Май 1876 година и позиции на Ботевата чета са на връх Камерата, от която малко се вижда в момента. Връх Копе, на който също една част от него се вижда от тук. На връх Околчица, където се намира паметника на Христо Ботев. И тук на това място се нарича Клено. Клено в Преслав. При вечер, когато турската тръба свири от бой и турската войска се изтегля в изходни позиции, тогава не е имало такава традиция да се водят нощни боеве. Турската войска не е водила нощни боеве. Лежи юнакът на небето, слънцето спрямо сърдито пече, жетварката не иде в полето и кръвта още по-силно тече.
Ботев и част от щаба на четата, в това число Георги Апостолов, Перо Македоница и Никола Обретинов се събират на едно място на връх Камарата, на югоизточния склон на връх Камарата, над падината Йолковица, за да обсъдят какво да правят от тук нататък, каква да бъде съдбата на четата. В този момент Ботев се изправя и проехтява злокобния изстрел, той пада повален на земята. Това е краят на един велик българин, на нашия гениален поет и революционер Христо Ботев. Моят Ботев съществува някъде извън клишето и за него не мъдруват политици и поети. Моят Ботев не обича грамогласните им речи, с епитети да го кичат колко е велик и вечен. Моят Ботев пръв разбира как с робство да се бори. Думите с куршум избира, пише песни и история. Това е. И певци песни за него пеят, земя и небо, сгради природа. И певци песни за него пеят. Днес даваме отговор пред себе си и пред дедите ни. Дали сме готови да поемем по Ботевия път, да дадем всичко от себе си, дори и живота си, за род и родина. Нека Ботевия огън все така силно да разгаря сърцата ни. Поклон пред загиналите за Отечеството. Да живее България! Цяла все